Икономия в природата. Ще прочета 15 глава от Евангелието на Йоанна. Йоан 15. Аз съм истинската лоза и отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва. И всяка, що дава плод, очисти я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти, чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдете в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Ако някой не пребъде в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва. И събират ги, да ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако пребъдете в мене и думите ми пребъдат във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод. И така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвам в Неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се любите един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това, щото да даде живота си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господарят му. А вас наричам приятели, защото ви явявам всичко, що съм чул от Отца си. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас. И ви определих да излезете в света и да принасяте плод и плодът ви да бъде траен. Да каквото и да поискате от Отца в мое име, да ви даде. Това ви заповядвам, да се любите един друг. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете думата, която ви казах. Слугата не е по-горен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вашето ще пазят. Но всичко това ще ви сторят поради моето име, защото не познават онзи, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не биха имали. Сега обаче нямат извинение за греха си. Който мрази мене, мрази и Отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не биха имали, но сега видяха и намразиха и мене, и Отца ми. Но това става и да се изпълни писаното в закона им слово. Намразиха ме без причина. А когато дойде Утешителят, когато аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелствува за мене. Но и вие свидетелствувате, защото сте били с мене от начало. Има две теми, върху които може да се говори. Лозената пръчка и икономията в природата. Това са две теми, върху които може да се говори по нов начин. До сега ние сме имали по тези въпроси съвършено детински схващания. Добри са и тези детински схващания, но те обемат един много малък кръг на човешката деятелност. Първоначално детето е познавало само майка си, баща си, братята и сестрите си. Те са съставили света, в който то се е движило.
че съществували други домове, други къщи, други градове и села, в които други хора живеят, или че съществували други държави, те не представили предмет за възгледите на детето. И в човешките схващания за земния живот, за духовния живот, както и за божествения, или за това дали има друг свят или няма, представят нещо подобно на детинските схващания. Казват някои: дали има друг живот след смъртта? И си отговарят: след смъртта няма друг живот. Тогава иде и другото твърдение: след живота няма смърт, нищо повече. Ама трябва да се докаже това. Има 3 вида доказателства, които могат да се приложат. Нещата могат да се доказват чрез усета на човека, по физически начин. Нещата могат да се доказват чрез чувствата и най-после нещата могат да се доказват чрез мисълта. Но тогава се повдига въпросът: каква полза има да се доказват неща, които съществуват? Това е губене на време и на енергия. Седите и мислите: има ли задгробен живот или няма? Няма задгробен живот. Там е всичката лъжа именно. Човек може да умре или може да живее. Това зависи от него. Често ние наричаме смърт всички онези промени, които стават в природата. Ние виждаме, че в природата стават много промени. Хората говорят за смъртта, но никой не знае какво има зад смъртта. Както и да е, аз не искам да споря върху смъртта, защото считам това за губене на време. Аз не искам нито да отричам смъртта, нито да я доказвам. Не искам нито да отричам живота, нито да го доказвам. Аз не намирам никаква вина и в онези, които отричат или твърдят нещата. Според мен това е губене на енергия за нищо и никакво. В съвременния свят има една болест, която ние наричаме неврастения или изобщо някакво болезнено състояние. Както и да е, все трябва да му се даде някакво име. Неврастенията не е нищо друго, освен нехайно разпиляване на всички онези богатства, които ние притежаваме. Неврастеникът е богаташ, който харчи наляво надясно. Богат човек е той, няма какво да се съжалява. Като изхарчи всичко и няма повече какво да харчи, казват за него, че е станал умен човек. Казват, че човек трябва да осиромашее, за да поумнее. Това няма да го опровергавам, но не зная дали човек може да поумнее. Ако защитавам тезата безграничността на пространството, как ще я докажа? Или ако защитавам темата безграничността на времето, как ще го докажа? Аз мога да си служа с всякакви доказателства, но вие трябва да сте запознати с аргументите на моите доказателства. Вие трябва да знаете онази област, с която аз ще си служа в дадения случай. Ами ако тези доказателства не са толкова очевидни? За пример, аз ви казвам, че ви обичам, а после ви казвам, че не ви обичам. Или обратното. Първо кажа, че не ви обичам, а после, че ви обичам. По какво се различава онзи, който обича, от този, който не обича? От чисто физическо гледище, ето какво е доказателството. Когато някой казва, че обича, вратът му трябва да стане по-дебел. Ако не стане по-дебел, а даже и стане, това показва, че той не обича. Разбира се, ние имаме една мярка, по която се съди доколко най-много може да се разшири вратът на онзи, който обича. Значи, според степента на разширяването на врата, може да се съди доколко е силна любовта на човека. Ако вратът се е разширил, човек има любов. Ако се е смалил, няма любов. Ако някой има врат тънък 31 см, това е доста тънък. Някои дами, които са свършили по 4 факултета, те обикновено имат тънък врат, около 31 см. Ще кажете, че вратът им изтънял от много мислене. Не. Този врат е изтънял от много тревоги. По цели дни тези дами са се тревожили, вследствие на което вратът им е изтънял. Такива хора са се предали в разрешаване на мъчни въпроси. Като казвам това, не искам да си съставите едно лошо мнение за тези хора. Вратът може да се разшири, да дойде до 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 см даже.
За онзи, който има врат тънък 31 см, има опасност дробовете му да изсъхнат. Но и за онзи, който има врат дебел 40 см, има друга опасност. Той може да се удави някъде. Той трябва да изхвърли излишната вода от организма си. Той има толкова много вода в себе си, че трябва да се пази. Ако не я изхвърли навън, тук виж някъде свършил внезапно. Сега аз не искам да оставя човека пред един страх. Според мене, болестта е един метод на природата за разтоварване на непотребния товар, турен върху човешкия гръб. Човек е натоварен като кон, който носи 100 кг товар на гърба си. Ето защо болестта трябва да дойде, да го разтовари и той да остане един освободен кон, без никакъв товар на гърба си. Какво лошо има в това? Той е, да кажем, човек, който тежи 120 кг. Ако остане с този непотребен товар, може да има апоплексия. Ако го хване една болест и той изгуби 40 кг и остане 80 кг, какво лошо има в това? Разтоварил се от 40 кг. Природата обича икономията. Ако някой носи 120 кг товар на гърба си, какво ще спечели с него? Ще кажете, че той може да бъде един добър войник. Добре? Но животът не е една постоянна борба. Борбата е едно изключително явление в живота. Истинският живот е постоянен строеж. В природата има икономия. Следователно, не трябва да се харчат силите на природата безразборно, защото ако си ги изхарчил, няма да има после откъде да наваксаш нови сили. Ето защо, когато старите хора умират, това не е нищо друго, освен един търговски фалимент. Този човек е изгубил капитала си и след това неговата фирма се затваря. Казват после, еди коя си фирма или еди коя си банка е фалирала. И сега, за пример, в Америка, в голямата криза умряха 8000 големи американски банки. Представете си, че всяка банка е имала приблизително по 100 милиона долара. Къде отидоха тези долари? Парите не се ядат, но въпреки това казват, че тези банки умрели, т.е. фалирали. След известно число години започнаха в Америка да се явяват нови големи банки с по 500-600 милиона долара. Следователно, при нямане на капитали, хората умират, а при имане на капитали, те се раждат. Всякога в природата има един излишък. Точна статистика няма на тия, които се раждат и тия, които умират, но приблизително умират годишно около 40 милиона хора, а се раждат 45 милиона. Значи с 5 милиона хора повече се раждат годишно. Ако дойде ден, когато повече ще умират, а по-малко ще се раждат, тогава ще дойдем до едно израждане. Израждането не е нищо друго, освен икономия в природата, за да се навакса онази изразходвана енергия, която е потребна. Съвременната наука разполага с много данни, с много факти в тази област. Учените идат със свои открития в различните области. Бъдещите хора трябва да се радват на тия открития, защото има за какво да мислят. Казвам, нужна е и икономия в природата. Трябва да се спре изтичането на нервната енергия. Някой седи и мисли какво ще стане като отиде в онзи свят, как ще го приемат, де ще отиде и така нататък. Много малко хора има, които са отишли в онзи свят, но много хора има, които са дошли в този свят. Този свят може да се опише. Всички онези, които са описвали този свят, са го описвали много добре. Вземете за пример Данте и Милтън, които са описвали онзи свят. Те до някъде са ходили в онзи свят и добре го описват, но щом дойдат да описват възвишения свят, който е извън човешките сетива, извън човешките чувства, там много малко нещо могат да опишат. Този свят, на който живеем, не е толкова привлекателен. Ще кажете, че съществата на онзи свят са много светли, че и тук имаме светлина. Ама те са облечени със светли дрехи, че и тук има предмети облечени със светли дрехи. Вземете за пример печката. Докато не е нагрята, докато няма огън в нея, тя не е светла. Но щом се нагорещи добре, тя може да се насветли, да се зачерви, да светне. Вземете една електрическа лампа.
Докато не е запалена, тя е тъмна, но щом се запали, тя започва да свети. Хубави неща са тези, които учените пишат. Те имат за цел да обяснят какво представя онзи свят. Ние и тук можем да изучаваме онзи живот. Със своите телескопи учените хора изучават онези светове, които досега са били непознати за хората на Земята. Вземете за пример новите открития. Досега хората не знаеха много за Млечния път. Българите даже го наричаха Кумова слама. Те си имат едно особено народно обяснение за образуването на Млечния път. Според тях, някой си отишъл у кума си да краде слама. Като я натоварил, из пътя сламата попадала и от това се образувал Млечния път. Каква особена идея имали българите за Млечния път, но тя не е научна. Едновремешните изчисления за Млечния път били такива, че според тях в Млечния път имало 18 милиона слънца. А според новите изчисления в Млечния път имало 100 милиона слънца. При това те не били валчести, но кръгообразни. При това, за да се измине от единия край на Млечния път до другия, трябвало да се изминат 50 000 светлинни години, и то само от единия край на диаметъра до другия. Следователно, трябва да се има предвид път, който светлината би могла да измине за една година, като се движи в секунда с 300 000 километра. Това взимат учените за единица мярка или за една светлинна година. Значи 50 000 такива години са нужни, за да се измине само диаметърът на Млечния път. А Слънцето, за да обиколи само един път около главината на Млечния път, потребни са му 200 милиона години. Това мяса на положението, в което се намерил един учен, като се явил при един от турските султани. Султанът му казал: „Кажи ми точно какво е разстоянието от Слънцето до Земята или от Земята до Слънцето.“ Ученият донесъл на султана един дълъг конец от едно голямо кълбо и казал: „Колкото е дълго кълбото, т.е. конецът, толкова е голямо разстоянието от Земята до Слънцето. Ако не вярваш, вземи ти единия край и върви нагоре, а аз ще държа тук другия край.“ Това е доказателството. Следователно, ако някой не вярва, нека хване единия край на конеца и върви нагоре, а аз ще държа другия край на Земята. Сега, това ни дава повод за разсъждение. Ние разискваме върху въпроса какво нещо е животът на Земята. Всичко това, което учените мислят, е добро, защото то представя един колективен ум, един колективен дух, който работи във всички направления, който работи с онази велика жива природа и изучава нейните закони. Мнозина ще кажат: „Какво ни интересува Млечният път?“ Ще кажете, че вие не се интересувате от хората. Да, но вашата майка и вашият баща, вашите братя и сестри, целият ваш дом е в зависимост от вашите съседи, от вашите познати, от обществото, в което живеете, от държавата, към която се числите като неин член, от цялото човечество, а после от цялата природа. С всичко това ние се намираме в тясна вътрешна зависимост и връзка. Сега, това не е само, че е необходимо за вашето развитие, но един ден ще съзнаете, че голяма е била ползата от всички уния богатства, които сте имали в себе си и около себе си. Без тези вътрешни и външни богатства, вие не бихте могли да се развивате. Днес всички сте богати, но не знаете къде се крие вашето богатство. Вземете за пример, в ларингса си вие имате една малка ципица, за направата на която са отишли най-малко 100 милиона английски лири. Материалите, които са употребени за направата на тази ципица, са взети от Слънцето, от всички планети, както и от най-далечно стоящите звезди. Цели експедиции са ходили по тия места, за да доставят нужните материали за създаване на ципицата на ларингса. Магическа ципица е тя. Така е създадена, че каквото кажете с нея да стане. Някой наричат това място Адамова ябълка. Да, там е Адамовата ябълка, но на това място е ципицата, с която може да се пее, да се говори.
Казвате, защо Господ ми е дал този ларингс? Господ ти е дал този ларингс да пееш и да печелиш пари с него. Дал ти го е да печелиш приятели с него. Дал ти го е да окротяваш зверове с него. Дал ти го е като стане без дъжди, да кажеш една дума и дъждът да дойде. Като кажеш на слънцето да изгрее, ако е залязло. Като кажеш на умрелия да стане и да оживее. Като кажеш на някой да се роди. Ако някой се колебае и не иска да се ожени, като му кажеш да се ожени и той да те послуша. Магическа сила се крие в тази ципица. Каквото кажеш да стане, става. Като знаете това, човек трябва да се пази какво ще каже. В това отношение турците имат един обичай, от който турските жени се пазят като от чума. Когато турчинът поиска от жена си вода и тя каже, че няма, или че съдът е празен и няма вода, тогава турчинът има право да иска развод, да се разведе с жена си. Толкова страшно престъпление се счита това нещо между турците. Това е един стар обичай, но жената трябва да се пази да не се приложи той към нея. Ето защо и вие трябва да се пазите от своя говор, от това, което можете да кажете на някого. От незнание как да говори, човек може да си създаде ред нещастия. Знаете ли колко струва един добър глас? Един ден Аделина Пати отишла в Ню-Йорк, в пощата, да си получи една доста крупна сума, около $25 000. Обаче чиновникът казал, че не я познава. Не може да й даде парите, освен ако намери човек, който може да удостовери нейната личност. Тогава тя се спряла в средата на пощата и изпяла няколко парчета. Като я чул, директорът на пощата казал, друг не може да пее така, освен Аделина Пати. И веднага той разпоредил да й се даде сумата. Значи Аделина Пати имала глас, с който всякога могла да разполага. Друг един пример. В един театър някъде из Европа Аделина Пати била ангажирана да пее. Тя се явила при директора на театъра, условила се, но забелязала, че той има намерение да изиграе нещо, да не изплати точно сумата, за която се условили. Тогава тя намислила да му устрои една изненада. В момента, когато трябвало да се яви на сцената, тя не се явила. Публиката се събрала, чакала, ръкопляскала, но нея я нямало. Директорът на театъра се принудил да я търси. Отива при нея, но тя се бавила. Нищо не му казала. Той предложил още 25 000 франка, само да се яви на сцената. Тя започнала тогава бавно да се обува. Като видял колко бавно се обува, директорът й предложил още 25 000 франка. Тя обула и двата крака и тръгнала. Като излязла на сцената, той обещал още 25 000 франка. Така тя изкарала тази голяма сума от 75 000 франка, за да се съгласи да излезе на сцената. Магическа сила се крие в тази малка ципица. Казвате за някого, виж как Господ е надарил този човек. Бог всички е надарил. Всеки от вас би могъл да стане Аделина Пати. Но Аделина Пати схванала онзи важен момент, когато музиката действа в природата. Музиката не идва всякога. Ще сееш житото само когато е времето му, на пролет и на есен. То всякога не става. Всяко нещо става на своето време. Както виждате, една толкова малка ципица е вложена във вашето гърло и тя представя такова голямо богатство. Освен нея, грамадни богатства са вложени в човешката глава. Несметни богатства се крият в човешката глава. Несметни богатства се крият в човешките дробове. Несметни богатства се крият в човешкото тяло. Някои имат в себе си тази магическа сила, че достатъчно е да положат ръката си върху главата на някой болен и той веднага оздравява. Това, че всички нямат тази сила, се дължи на голямо нервно изтощение. Когато изгуби своята нервна енергия, човек се демагнетизира и става негативен. За пример, когато човек изпадне в мрачно състояние и казва, че не му се живее, това показва, че той се е демагнетизирал.
Вие не знаете какво нещо представя икономията в природата. Един богат човек виждал, че много харчи и решил по някакъв начин да направи икономия, да съкрати някои пера в бюджета си. Всяка година правил опит да икономисва, но все не знаел кое перо да съкрати. Една година той изгубил 3/4 от капитала си. Веднага, още същата година, намерил кои пера от бюджета си да съкрати. Да допуснем, че вие имате един приятел, в когото се съмнявате. Или вие можете да се съмнявате в баща си, че мисли да ви изиграе. Виждате, че баща ви иска да остави по-голяма част от имането си на брата ви. Кое ви дава повод да се съмнявате? Това, че баща ви иска да даде на брата ви по-голям дял от имотите си, се дължи на това, че той намира брат ви за по-умен и не иска да се разпилява богатството, затова му оставя по-голяма част. Следователно, когато Бог обръща някъде по-голямо внимание, то е защото той иска да направи икономия, да не се разпилява неговата енергия. Бог наблюдава всички, кой как живее и такъв кредит му отпуща. Бог познава всички хора от хиляди години, знае какъв е техният менталитет. Той знае кой как живее. Обаче всеки казва, че малко му е дадено. Сега аз не искам да казвам къде са вашите погрешки в живота. Сега можете да кажете, че целият свят е християнски, вярва в Христа. Обаче според мене има едно вярване в празните каци и има едно вярване в пълните каци. Ако аз вярвам в една празна каца, какво ще придобия? Всичко може да се каже за тази каца, че има хубави обръчи, добре стегнати, от хубаво дъбово дърво е направена и така нататък. Обаче отивам при тази каца, но не намирам нищо в нея. Обаче ако аз вярвам в една пълна каца с жито, или с зеле, или с пиперки и отида при нея, моята вяра ще има вече друго отношение. Питам, онова, в което вие вярвате, реално ли е? Има ли някакво отношение към вас? Защото нас ни интересуват само онези реалности, които имат отношение към нас и към които и ние имаме отношение. Само чрез тази реалност човек може да постигне нещо в живота. Та, когато говорим за любовта, ние я считаме като една реална сила, която човек трябва да знае как да употреби. И разумността е една реална сила, чрез която човек може да си послужи. И тогава казваме, че животът е резултат само от закона на любовта. Любовта е посадена като семе. Казват, че любовта е плод на духа. Следователно, дето и да е посаден този плод, той винаги дава живот. Ние уподобяваме живота на растение, което започва да расте. Следователно, и това растение дава такъв плод, според този, от който е излязло. След това ние взимаме знанието като плод от мъдростта. Свободата пък разглеждаме като плод на истината. Следователно, така трябва да се разглеждат нещата. Мнозина обаче казват, че тия работи не ги интересуват. И тогава някои казват, че истината е горчива. Не. Истината е, която дава свобода на човека. Най-хубавото нещо, с което човек може да се занимава, това е истината. Ако си болен и започнеш да се занимаваш с истината, ти ще оздравееш. Ако си сиромах и започнеш да се занимаваш с истината, ти ще се освободиш от сиромашията. Каквото и да е положението, ако се занимаваш с истината, ти ще се освободиш от ограничителните условия, в които се намираш. Същият закон се отнася и до мъдростта, и до любовта. Ако започнеш да се занимаваш с онзи велик закон на мъдростта, ти ще се освободиш от всички незгоди на твоя живот. Тъй, щото трябва да знаете, че животът може да се прояви правилно само там, дето има свобода и знание. Там, дето няма свобода и знание, животът ще се прояви анормално. Следователно, анормалността в живота проистича от отсъствието на свобода и знание между хората. И в живота ние нямаме достатъчно светлина, за да помогнем на онези наши вътрешни стремежи.
Много са стремежите на живота. Ние не трябва да оставяме в тази форма, в която досега сме се намирали. Ние още сега трябва да се примирим с лошите условия, че като отидем в онзи свят, да ни е добре. На какво разчитате, че в онзи свят ще ви бъде добре? Трябва да има нещо, на което човек може да разчита. Човек може да разчита на любовта, че тя ще му даде живот. Той може да разчита на мъдростта, че тя ще му даде светлина. И най-после той може да разчита и на истината, че тя ще му даде свобода. Аз не говоря за тази свобода, за която хората сега се борят и се избиват. Не, това не е свобода. Аз имам предвид новото разбиране, новата икономия. Без тази икономия вие ще прахосвате божествената енергия и нищо няма да придобиете. Бог е допуснал това, така ще кажат хората от религиозно гледище. Дали е допуснал това нещо Бог, то е друг въпрос, но ние виждаме, че хората злоупотребяват с благата, които Бог им е дал. Какъв може да бъде поводът за една война? Или какъв може да бъде поводът да враждуват помежду си два града или два народа? Все трябва да има някакъв материален интерес. Всякога в един дом може да има спор между братя и сестри. Когато бащата в един дом умре, ражда се спор. Коя е причината за това? Причината на това се дължи, че хората вярват, че бащата може да умре. Представете си, че бащата не умира. Представете си, че бащата е най-силният човек в дома. Ако е така, той ще се разправи лесно с синовете си. Но представете си, че сегашните синове могат да станат по-силни от баща си. Но в природата не съществува такъв закон. Напротив, в природата съществува следният закон. Синът никога не може да стане по-силен от баща си. Ако синът може да стане по-силен от баща си, тогава този баща не му е баща. Ако дъщерята стане по-силна от майка си, тя не е майка. Че ако в къщата ми дойде един вол, който е по-силен от мене, той от човешкия род ли? Или ако в къщата ви влезе един слон, който е по-силен от човека, той от човешкия род ли? Той не е човек, не е от нашия род. Сега хората искат да станат по-силни от първата причина, която е създала света. Сега всички хора искат да ни докажат, че след като някой човек е вярвал в Бога, може да изгуби вярата си и да каже, че повече не вярва. Той казва, не искам вече да се моля. Че кой те е заставил да се молиш? Чудно нещо. Този човек не иска да се моли на Бога, а изисква от хората да му се молят. Като дойде някой да иска услуга от него, той ще му услужи, ако му се помоли. Значи, на него могат да се молят, а той не иска да се моли на Бога. Дойде някой при вас и ви казва, Господине, моля ви се, направете това нещо заради мене. И вие му услужвате. И тъй. Ние не пазим икономия в живота, а трябва да се пази тази икономия. Природата не обича разточителността. Когато хората са разточителни, това се дължи на някакви погрешки, които са направили. И за да покрият тези погрешки, те стават чрезмерно щедри до разточителни. За пример, един богат човек има красива, млада жена, която има особено приятна, магнетична усмивка. Обаче този мъж има един обичай да закъснява вечер. Среща се с приятели, ходи тук-там да пине. Като наближи да се върне, той не иска да има неприятности с жена си. Не иска да се лиши от нейната хубава усмивка. Съзнава, че трябва да става някаква правилна обмяна между тях и за това ще гледа непременно да й купи нещо. Било шапка, обуща, дреха, някакви пръстени или други скъпоценности. За да доставя тези подаръци на жена си, нужни са му пари. Един ден парите се свършват от голямата разточителност. С какво ще подкупва тогава жена си? Това значи да искаме да заместваме любовта с материални работи. Да, докато човек има пари, все ще може някак да уреди работите си по материален начин. Но какво ще прави, когато парите му се свършат? При съвременния живот, който хората водят, едва ли ако се раздели цялото богатство в света, ще се падне на човек само по 20 лева наследство. Какво ще направите с тези 20 лева? Ако са в злато, както и да е, но щом са книжни пари, даже и 30 лева да са, или 60 лева, пак нищо не представят.
Днес 600 лева е заплатата на един обикновен разсилен. Първия месец, както и да е, ще отдели нещо, но втория, третия месец нищо не може да отдели. Какво ще прави след това? Следователно, в природата има и други източници, от които ние можем да се ползваме. Не са само тези източници, които ние виждаме. Много още източници има в природата. За сега хората изучават само материалните източници. При заболяване на съвременните хора идат на помощ лекарите. Те дават едно, второ, трето лекарство, но положението на болния не се подобрява. Работите му не вървят. Обаче, ако при болния дойде човек с силна вяра в Бога и каже на болния само 2 думи: слушай, ако повярваш, ти ще оздравееш. Болният може веднага да стане от леглото си. Всеки може да каже на болния, че ако вярва, ще оздравее, но всеки не може да оздравее от тия думи. Само онзи може да оздравее, който чува тези думи от човека на абсолютната вяра без никакво колебание в своите думи. Този човек ще излекува болния без никакви лекарства. Ще кажете, че този човек го е хипнотизирал. Никаква хипноза няма тук. Щом от тези думи човек може да се излекува, тук действа вече друг закон. Законът на вярата. При Христа идваха много прокажени. Той им казваше една дума и те се излекуваха. Така излекува той няколко прокажени, но само един от тях се върна при него. Христос го запита: къде останаха другите? Христос им казва: идете да се измиете и ще бъдете здрави. Значи той ги поставя във връзка с един свят, който им дава ред възможности да живеят. Та казвам, сега, като ви говоря за любовта, трябва да знаете, че любовта е един безпределен свят, от който човек може непрекъснато да черпи. Там е безсмъртието. Казано е в писанието: това е живот вечен, да познаят тебе, единного, истинного Бога. Да познаете Бога, това значи да познаете любовта, защото казано е, че Бог е любов. Христос е казал: това е живот вечен, да позная тебе, единного, истинного Бога. За това е слязал Христос на земята, да покаже на хората как да се хранят със Словото Божие. И който се храни със Словото, той ще живее, той ще бъде жив. Ще кажете, че това трябва да се докаже. Това не може да се доказва по външен начин. Защо? Защото ако искам да го докажа, ще ви кажа: изяжте ме и ще видите, че е така. Опасни работи има в любовта. Ако при любовта човек не знае как да яде, той ще си създаде най-големите неприятности. Ако ти възприемеш любовта не по този начин, по който тя действа, тя ще произведе в тебе такива резултати, каквито не си сънувал. Тя ще ти създаде най-големите страдания. Разправят, че в реката Нил имало такива жабчета, които прояждали корема на крокодилите и излизали навън. Като види тия жабчета, крокодилът се нахвърля върху тях, но те по особен начин свивали крачетата си и крокодилът лесно ги гълтал. Те се престрували на умрели. Обаче като влизат в утробата, в корема на крокодила, те започват да прояждат стените му и полека-лека да си пробиват дупка да излязат навън. В това време крокодилът се мята на една, на друга страна, докато коремът му се пробие. Тогава влиза вода вътре и той се обръща мъртъв. Защо става така? Защото той не е приел жабчетата както трябва. Това жабче казва: който ме приеме в корема си без да ме е смлял, ще му пробия корема и пак ще изляза навън. Значи крокодилът не е постъпил с жабчето по любов. Какво показва това? Че вие трябва да възприемете любовта по всичките правила. За Бога вие не трябва да имате такова понятие, каквото съвременните хора имат и което внася спорове, деления и недоразумения между тях. За Бога трябва да имате едно велико понятие, като за същество, което носи живот, което носи свобода, което създава домовете, братята, сестрите, обществата и така нататък.
Бог създава правилни отношения между господари и слуги, между учители и ученици, между мъже и жени. Това, което носи безсмъртието в себе си, това е Бог. Делението на хората на различни религии, това са все човешки системи. Това, че едни хора принадлежат към една религия, а други към друга, това са все човешки работи. И това е добро нещо. И това са спомагателни средства, но то не е никаква религия, никаква наука. Вземете за пример, сегашните християни се делят на православни, на католици, на протестанти и спорят помежду си. Спорът се заключава в тяхното верою, отде проистича синът. Всички вярват в Христа, но все пак се различават в разбиранията си. Това е човешко разбиране. Хората не са разбрали още любовта, затова съществуват между тях много големи различия. Сега, някои от вас казват, аз не искам да нападам никого. Че какво има да нападаш? Защо трябва да нападаш хората? Да мисли някой, че може да напада хората, това значи да е заблуден. Човек носи със себе си своите заблуждения, от които трябва да се освободи. Някой ще започне да говори за своите вярвания. Няма какво да се спирате на вярванията на хората. Вярванията ограничават човека. Аз говоря за вярата. Това, което не ограничава човека, е вярата. Тя поставя правилни отношения между всички хора. Когато вляза в един дом, аз имам уважение към всички в този дом. Към майката, към бащата, към децата. Аз не започвам да уча синовете и дъщерите как трябва да живеят. Това е работа на бащата и на майката. Аз няма защо да ги уча на това, на което майката и бащата не са ги научили. Ще кажете, че Христос е казал, който обича баща си и майка си повече от мене, не е за мене. Това е противоречие. Как ще си обясните това противоречие? Същевременно се казва, че един е вашият отец. Многото бащи не разрешават въпросите. Многото бащи в света внасят спор. Казано е, един е вашият отец. Като проследите човешката история, виждате, че човек е минал и минава през много вярвания. Какви ли вярвания не е имал човек за Бога? Първоначално човек е вярвал в златния идол, на него се е кланял, после в небесните тела и така нататък. Не. Той трябва да се отрече от всички уния идоли, на които досега е уповавал. И тези неща са хубави, но на времето си. Днес те не съставят никаква идея. Това, на което човек днес може да уповава, това е реалното в света. Ако влезеш в тази реалност, твоят живот напълно ще се измени. Сега аз ни най-малко не искам да оспорвам вашата любов. Аз съм от тези, които поддържат любовта, но казвам, вашата любов трябва да се разрасте, да се прибави към нея още едно клонче. Законът на природата е следният. Върху старите клончета израстват нови, а върху новите още по-нови. Там, додето сме достигнали, трябва да израстат нови клончета, върху които да се раждат нови плодове. Сега ние трябва да изучаваме икономията на природата. Иначе човек ще изразходва много енергия. За пример, омразата не е нищо друго, освен изразходване на природна енергия безразборно. Всеки гняв, всяко съмнение, всяко подозрение, както и всички отрицателни черти в човека, всичко това трябва да се тури на страна. Казвате, може ли това да стане? Може. Но за да се изкъпете, вие трябва да отидете в най-чистата вода. Ако влезете в една мътна река и мислите там да се изчистите, това ни най-малко няма да ви се отдаде. Следователно, ако останете в сегашните си стари разбирания и по 20 пъти на ден да се къпете, пак няма нищо да постигнете. Ако държите старите си вярвания, пак ще си останете същите. Ще ме пита някой, ти вярваш ли в Христа? Ами, представете си, че аз съм Христос. Не казвам, че съм, но според вашите аргументи казвам, представете си, че съм Христос. Срещна ме някой и ме пита, ти Христос ли си? Какво трябва да му кажа? Христос запита учениците си, за кого ме мислите, че съм? Един от тях отговори, едните мислят за пророк, а други, че си Илия. Тогава се обърна Христос към Петър и го запита, ти за кого ме мислиш, че съм?
Ти си Христос, син на Бога живаго. И право казваш, защото това не ти е открила плът, но Отец мой. Един е Отец. Учениците мислеха, че Христос трябва да стане цар, да управлява света. Не. Христос е цар на любовта. Като дойде на земята, той казва, син човечески не дойде да му послужат, но той да послужи. И сега очакват Христа да дойде на земята с корона на глава, да съди хората. Той ще ги съди, но в правда. На богатите ще каже, следвайте по моята любов, не изнасилвайте братята си, изподеляйте с тях това, което ви е дадено. И едно време искаха да направят Христа цар, но той се отказа от това. Днес, когато искат да направят някого цар, те имат предвид да се поддържа старият ред на нещата. Не. В света трябва да се възцари любовта, знанието и свободата. В света трябва да се възцари истината. Като влезете в един дом, вие трябва да имате един правилен образ за истината. Какво трябва да представя мъжът в един дом? Когато влезете в един дом, може да няма такива лампи, с каквито светът днес и служи, но затова главата на мъжа трябва да свети, да се ползват от неговата светлина всички. Всички в дома трябва да четат на светлината на бащата. Ако е зимно време, тогава няма да се палят печки, защото майката със своята топлина ще отоплява стаята. Следователно на светлината на бащата ще се чете, а на топлината на майката ще се греят. Бащата носи светлината, а майката топлината. Сега ще дойде възражението. Какво ще правят тогава търговците? Мислите ли, че светът, в който сега живеем, е най-разумният? Мислите ли, че той не може да се устрои по друг начин? Представете си, че навсякъде има градини, посадени с хубави, овощни дървета и търговците ходят от една градина в друга да събират плодове и да ги раздават на хората безплатно. Лошо ли ще бъде това? Който получи плодовете, ще каже на търговеца благодаря. И той от своя страна ще благодари, че е услужил. Ако гостилничарят дава ядене безплатно, пак ще му се благодари. И каквото на него се дава, пак ще благодари. Навсякъде ще се чуват само благодарности. Така ще се уредят всички работи. Как може да стане това? Направете опит и ще видите. При сегашното положение на работите, вие се намирате в положението на онзи турски дервиш, който нямал 5 пари в джоба си, но отишъл в една баня да се къпе. Като се окъпал, той излязъл от банята и казал на баняджията: благодаря за хубавата баня. Ами да си платиш. Че аз служа на Бога. Не се приема тук това. Ти трябва да си платиш. Тогава банята струвала само 10 стотинки. Нямам 5 пари в джоба си. Като нямаш никакви пари, защо си дошъл да се къпеш? Ще ти взема дрехата, да се научиш друг път да не идваш на баня без пари. Дервишът взел да се моли на Господа. Господи, дай ми по някакъв начин 10 стотинки или направи нещо да се събори банята, за да се освободя от този изедник. По едно време в банята се дигнал голям скандал. Баняджията отишъл да види какво става. В това време дервишът си отишъл и се освободил от баняджията. На пътя си той срещнал един турски ходжа, който се молил в себе си. Дервишът му казал: аз зная за какво се молиш. Той знаел, че ходжата бил много користолюбив. Ти се молиш за пари, искаш Господ да ти даде богатство. За пари не се моли на Бога, той пари не дава. Аз се молих за 10 стотинки и не ми даде. По-скоро събори банята, отколкото да ми даде пари. Това показва, че се намираш в крива посока на живота. Ако искаш нещо от Бога, искай живот, искай знание, искай свобода, но пари не искай. Парите са в тебе. Иди да попееш някъде и веднага ще имаш 25 000 лева. Сега казвам на всички ви: възприемете Бога като любов в себе си. Възприемете Бога като светлина и знание в себе си. Възприемете Бога като свобода в себе си и всичко друго
ще се уреди.